как да ви кажа, хора? Значи, 2-3 пъти за час хора на никой не пада на нивото, да ви кажа го само това едно. Така много хора ми се извързаха. Имам право за един приятел, където всички го убиха. Той до сега не ме издаде, един път ме издаде, ама това беше набързо, там където няма хейтер, къде му лъжава. Така аз съм защитавал много хора в тук и много ще защитавам, ама честните хора ще ги защитавам, но с още вече го кажах това. Защото сега ще ви кажа ще нещо друго. Имам тук и модератори, отиват в мафиотския лайф. Няма проблем, аз ще му дига на той помят пак лайфа, ама той няма какво да докаже до мене във хора. Така, той помят, как да ви кажа, той помят на него все мои исто, дали ще купцуваш на жената, дали ще купцуваш на детето, дали ще го праваш на той все мои исто, така. Добре, нека ме пцува, нека ме права, боля ме на мен хуя, нека си изкарва, аз ви го докажах с нощи на снимка, как го фанах с нощи, преди 2 дена му пише от 2 часа вечерта. Му кажах, викам, ще ти ема психата, викам, ще ти га ема. Той на мен ми пише, вика, Жоро, вика, аз ще тема, вика, ще да съборя от тиктока. Така го пише, за какво си смисъл, че той ми пише на мен, аз мога. Значи той си смисъл от него, някои неща и ми пише, аз мога да си смислям. В мангал, като първо аз